The Voice. The Voice. Backstage. Давам ти жива ми сила, давам ти, давам ти, давам ти жива ми сила, давам ти, твоите очици, те ясни ми звездици. Здравейте, приятели! Аз съм Ери, а днес в студиото на The Voice гостенка ми е талантливата Gen Z етно мацка Мона. Здравей, Мона, как си? Такова готино обявяване. Много добре се чувствам, още по-добре след като те чух как хубаво говориш. Как се чувстваш след концерта, който мина наскоро? Много вдъхновена. Беше sold out. И всъщност нямам думи, с които да изразя благодарността си. Наистина много съм щастлива и се радвам, че имах възможност да се видя с повече от моята публика, с повече хора от моята публика и че дойдоха при мен след участието всъщност и споделиха какво действително мислят, защото това е най-важното за един артист. И факта, че те се гордеят с моето изкуство, ме прави адски щастлива. Аз присъствах на концерта и наистина в залата се усещаше една любов, споделеност и ти просто грееше на сцената. И мисля, че този път беше с по-голям бенд от предните ти концерти. Имаше и бек вокали. Как се усещаше с толкова пълна сцена? Много добре се усещах. Даже понеже това ми е трети концерт, трети самостоятелен концерт, но се чувствах съвсем по различен начин. Чувствах се себе си. Освободена на сцената и най-вече успях да изпитам онова истинско удоволствие, което е да чувстваш и да знаеш, че ти си пееш песните, които ти си написал и да усетиш смисъла на всяка една дума, мотивацията за написването на всяка една дума и е много, много магично. Мисля, че точно заради това хората усещат действителна емоция и се получава този красив енергиен обмен, за който съм мечтала винаги. Да. А как се промени живота ти, ежедневието ти покрай Евровизия и след Евровизия? Като цяло националната селекция за Евровизия промени живота ми в най-красивата възможна посока и по най-красивия възможен начин. Първо, че това беше едно преживяване, букет от емоции. Абсолютен букет, пъстър, много пъстър. И беше страхотен момент за това да се осъзнаеш малко и да прецениш горе-долу къде се намираш, какво се случва с теб и твоето изкуство. Аз нямах никакви очаквания и адски много се изненадах, когато видях, че реално съм първа по телевод. И това за мен е най-голямата награда. Много съм щастлива от преживяването и съм благодарна, че бях част от националната селекция, защото за хората изглежда една седмица, нали, цялостното преживяване. То всъщност не е една седмица. За артиста, подготовката, това си изисква доста повече време и изграждане на някаква стабилна психика, защото аз бях на сцената с едни от най-големите имена на българската музикална сцена в момента и хора, които са с много, много повече опит от мен, което за мен беше изключително удоволствие и че имах възможността да споделя сцената с тях. Беше много магично, защото между артистите имаше една приятна обстановка. Нещо, което наистина Евровизия абсолютно се почувствахме, или поне аз със сигурност, обединени от музиката, което е и смисъла на това. Ежедневието ми стана динамично по 4 на това, което беше преди това. И си имам план не само до края на следващата година, ами и за следващата, което е най-красивото и с нетърпение очаквам да разгърна артистичния си потенциал. А как се промени сега? Навлизаме в темата за твоята трилогия, която завърши много наскоро с най-новата ти песен "Давам". Да. Искам да те питам, какво усещаш по-различно в себе си от първите си песни, творчество, излизане на сцена и сега как се чувстваш след "Жива сила давам"? Първата песен я създадох, когато бях на 15.
съответно мисленето ми, аз като личност, аз като изкуство, бях много далеч от това, в което се превърнах сега. И имах съвсем други ценности и беше много различно. Не бях реално истинският творец, който съм искала да бъда, просто защото не вярвах, че мога да пишам музика. И се включвах в процеса, но не беше изцяло до момента, в който ние мисля, че сме си говорили през 2024 година, гледах Евровизия на живо и тогава нещо в мен щракна и започнах да пиша авторска музика изцяло сама, което е едно от най-ценните умения, които съм развила и някак, когато пишеш сам музиката си, знаеш, че това си е твоята песен. Ти не можеш да объркаш нищо, защото това е твоята песен и ти можеш да я пееш по начина, по който ти си искаш и ти ще си прецениш. Може всеки път да е различна. Това е въпрос на лична интерпретация и много е интересно. Промени се всичко. Възгледите ми за живота. Най-вече се радвам, че с тази трилогия осъзнах коя съм, защо съм дошла на този свят и каква е моята мисия. И каква е твоята мисия? Да раздавам добрина и любов и красива енергия. По време на целия творчески процес по създаването на трилогията осъзнах, че лично за себе си имам възможността да трансформирам негативната енергия и такива външни негативни фактори в нещо много красиво. И да пречупя погледа си и виждането си от негативното към положителното и то да ти даде нов смисъл. И това да откриваш възможност и шансове всеки ден да се събуждаш с нови очи за света и да си казваш, че живота е хубав, наистина е хубав, стига да го повярваш, защото с песните, които пеем, ние по някакъв начин си предизвикваме съдбата в интерес на истината и аз избрах да предизвиквам хубавите неща и това толкова силно ми повлия, че в момента се чувствам наистина като едно, не знам, някакво цветенце, което разцъфва. Това е вътрешното ми чувство и щастлива съм, че и хората около мен, най-вече публиката го осъзнава и усеща. Твоята автентичност наистина се вижда от всеки един тон, от всяка една твоя визия и продължавай да разцъфваш и да грееш по този начин, по който радваш публиката и своите слушатели. Разкажи ни за Давам. Как се роди песента? Как дойдоха тези 8-метрови плитки? Първо ще поговоря малко за самата песен и след това за видеото. Още когато написах Сила, знаех как ще се казва третата песен от трилогията. А втората? Сила е втората. Да. Реално, когато написах Сила, втората песен от трилогията, вече знаех какво искам да кажа с третата песен. Но в тази една година, то не беше точно една година, но да речем нещо такова, съзнанието ми толкова се променяше, защото може би помадрявах или не знам какво се случваше с мен, но всеки път тръгвах в различна посока и особено когато не си слагам някаква граница на творчеството, то литва на някъде, лети и аз решавам да го стопирам, защото това не е точно това, което искам да кажа. Срещнах човек, в когото видях потенциал да бъде най-добрият човек на Земята. Не мога да ти го опиша като усещане, само един единствен път съм го усетила и това ми даде мотивация да завърша Давам и да я напиша такава каквато е. Защото усетих, че аз искам да направя на човека тири-дарирам и да му запаля едно огънче в сърцето и това огънче да стане огнище, да стане нещо много голямо и наистина да развия потенциала си да бъде най-добрият човек на Земята. И затова е жива сила Давам, защото наистина искам да паля това огънче в всеки един човек, когато срещна. Много е хубаво това. Можеш ли да ни споделиш кой е този човек? Да, това е моя много близка приятелка, с която се запознахме покрай работни отношения. Алена Вергова. Алена. Да, Алена Вергова. Тя беше човек, когато аз изобщо не познавах, но в нея видях потенциал да бъде най-добрият човек на Земята и написах не са случайни Алено-Галено в песента, точно тези думи и много, много съм радостна, че така дойде в живота ми, че хубаво е да откриваш ценни приятели.
ценните приятелства са важни за нашето израстване и вярвам, че всичко се случва с причина. Така, ние сме същества, които трябва да са в общност. Да, и това така е най-важното, да имаме близки хора, които ни подкрепят. О, да, така е. А за видеото какво ще ни споделиш? Видеото отново го направихме с Виктория Караколева, която работеше и по създаването на Жива, и по създаването на Сила. За мен беше много важно да си приключа трилогията с хората, с които съм я стартирала. И този творчески цикъл, нали, да се затвори, за да мога след това не да отворя просто нова страница, ами направо чувствам, че искам да отворя цяла нова книга от живота ми. Беше интересно творческо решение. Аз изцяло се доверих на Вики, дадох и пълна свобода. Казах и да интерпретира песента по начина, по който тя си я почувства и умишлено не съм и разказвала каква е историята за писането на песента. Тя подходи изключително креативно. Използвахме една визия в видеото, но въпреки всичко се придава точно това усещане, което исках. Аз имах, разбира се, всеки един от нас има понякога колебания, дали една визия, нали, аз съм свикнала на нещо друго, да има повече визии, но в крайна сметка всяка песен е различна, всяко видео е различно и си носи своя собствен характер. За мен е много важно да си запазя моята визуална идентичност, която ти вече знаеш. Плитките, оранжевия цвят на косата ми, всичко е много, много характерно. Да. И със сигурност това са елементи, които си присъстват в моето творчество. Роклята я направиха The Trackers и по-точно Track Lab. Худито в видеото, което виждаме, го направи баща ми 2 дена преди снимки, така доста инцидентно и много бързо. А пък това красиво бижу, което е по тялото ми във видеото, е направено от Искрен Лозано, който прави маската във видеото на Сила. И много ми харесва, че между песните има преплитане на хора, емоции, действително и си абсолютна трилогия за мен. Радвам се, че затварям тази страница и вече се чувствам осъзнат човек. А какво може да очакваме от следващата страница? Уау, не знам. Много следващия проект е неочакван и е много специален. Не мога да издам повече, но със сигурност е много специален за мен и е нещо, което правя за първи път в живота ми, точно по този начин. Разбира се, придържаме се към Gen Z, фолклор стилистиката. Това си е моя стил, който много ми се иска да установя някой ден като нещо сериозно на българската музикална сцена, че и не само на българската. Да. Така че ще видим. Задава се много, много музика. Надявам се така и живота да ми подреди нещата, че да изпитвам много и различни емоции, за да бъдат пъстри песните. То най-малкото за Gen Z фолклора, то се видя на селекцията за Евровизия, че много хора използваха точно тези свои песни с български елементи, с фолклор. Да. И аз мисля, че има едно такова връщане към българското, но по някакъв начин reimagined, нали? Да, и то е много хубаво, защото старото си е старо, то си е красиво, по начина по който си е, не трябва да го пипаме. Хубаво е да създаваме нови музикални творения на основата на фолклора, за да не пипаме фолклора с мръсни ръце. Нали, живеем в динамично време, бързо променяща се обстановка, нека бъдем внимателни. Да. Така е. А кога ще бъде следващата ти среща с публиката? Следващата ми среща с публиката ще бъде на 8 април в голям столичен клуб. Тогава имам рожден ден и ставам на 22 и нямам търпение, честно казано, да празнувам рождения ми ден с много музика, защото винаги съм била от хората, които празнуват много тихо, така само с семейството или най-много с 2-3 приятелки. Интересно. Защото за мен деня на рождението е ден за осъзнаване, равносметка, да си направиш някакъв план, да прецениш горе-долу къде си. И не съм го приемала като нещо специално. Нещо, кой знае какво. Даже по-скоро аз изключвам телефона, нали, не отговарям на съобщения, но така, нормално си го изживявам. Аз съм този тип човек, бях този тип човек. Тази година просто тръгна толкова красиво, че имам много събрана любов в себе си. И много ми се иска и така. Един тласък, една огромна вълна от хубава енергия. И много съм радостна, че на 8 април ще имам възможността да
да го направя заедно с моята банда. Биляна Николова, която е моя жестов преводач, Само любов за Биби и моите бек-вокалистки, които са мои колежки от хора на Ваня Монева и са невероятно талантливи певици. Всичко е страхотно, наистина. Желая ти изключително много емоция, енергия и любов да изпиташ на този концерт, защото аз съм сигурна, че публиката точно това ще очаква от теб и ще получи. Ще получи. Да. Готова съм да давам. Да. И сега за новата астрономическа пролет, нали, астрономическата нова година, някак си я честваме в този момент. Какво си пожелаваш? Ами най-вече си пожелавам да съм здрава аз и моите близки, да се чувствам щастлива и винаги удовлетворена от изкуството, което създавам и не само изкуството, да се чувствам удовлетворена от живота, който живея и така с много късмет. Искам здраве, мир и любов за всички хора по земята. Много е хубаво това. И ти желая да продължаваш да даваш жива сила на всички. Още много. И сега можеш ли да ни покажеш как се прави на жестов език? Да. Жива сила давам. Така. Жива. Така. Жива. Сила. Давам. Да. Това е. Жива, сила, давам. Това е. Сега нека видим и давам в ефира на The Voice. Backstage. The Voice.